Добро утро, честит празник на всички, живи и здрави. Започваме работния ден, разпаковаме оборудването и после ще направим един бърз анбоксинг на новата придобивка, която вече е дошла. Станцията е подредена, нека видим какво има в кутийката. Това е ефтиния вариант на StyleCraft Instinct или MRD, китайския вариант. Вече пробвах тримера, много нежен, не хапе, перфектна машинка. Много тих, може да чуете. Почти не се чува. Така, сега ще пробваме и основната машинка. Взел съм леката версия, която е с пластмасов кълъв. Има си зарядна станция, зелен цвят, лекичка, тиха. Да, след малко ще направим няколко постригвания с нея и по-късно мога да дам мнение за самата машинка. Успешен ден на всички! Така, Наско пристигна, той ще е първото опитно зайче на новата машинка. Идва си с магнитни приставки, зелени. Сега ще ги пробваме и тях и после ще сложим крайния резултат. Цял живот почивате, аз работя. Направих няколко постригвания с тази новата машинка. Съотношение цена-качество за 100 евро машинката е перфектна. Така че, който иска, може да си купи. Живи и здрави!